И сега много важна серия с Иван Живков, в която вече на автомобила е в пълната позиция. И трябва да ви кажа, че както се появи Иван Живков на 2011 наистина днес е без кола. И това са много важни моменти в едно състезание. Валерий Димитров като че ли остана без едно колело. За съжаление, такова колело, което в областта, където има зрители, не се отпомва. Валерий Димитров с едно ляво колело се прибира. Прибира се Валерий Димитров в бокса, Иван Живков остава сам. След времето на трасето Иван Живков и обиколката, която сега затвори, е 40 минути и 21 соти. Да, здраве си него, екстра. Това да се изключи от... И така, Иван сега записва вече 39-25 на обиколка и темпото, с което има реален шанс не точно обаче да застане третия от миналогодишния шампионат. Ще видим само след малко. Браво, добро време. Внимателен Иван Живков след инцидент вчера и толкова през сезона на практика. Реален шанс за трета позиция има в този момент Иван Живков и финишира точно трети на 3:17:20 за кола хронометъра.